Критични дни за Украйна, критични дни за мира в Европа. Какво смятаме ли, че мирът ще се стабилизира след разрешението на проблема с Дебалцево, след като се изтеглиха украинските войски оттам? Понеже ви споменахте за мира в Европа, ще почна оттам. Аз лично не смятам мира в Европа за опасно застрашен, както за разлика от това, за което се говори, което мнозина изтъкват в тези дни. Изкуствено ли беше това? Това е първо изкуствено и второ, никой няма интерес от голяма война. Има неконтролируеми елементи, разбира се, които крият известни рискове, но смятам, че те са овладяеми, защото никоя страна, нито едната, нито другата, нито Америка, нито Европа, нито Русия нямат интерес от една голяма война в Европа. Конкретно за сегашната ситуация, мисля, че това, което стана вчера в Дебалцево, беше предизвестено. Тя беше картина нарисувана още преди няколко седмици, което, за съжаление, не можа да бъде уредено още в Минск в рамките на целия пакет договорености. В смисъл не можа да бъде уредено между Путин и между Порошенко. Но аз мисля, че тъй като беше ясно какво става и какво ще стане в близките дни, Путин го договори това лично с големите преговарящи, с Меркел и с Оланд. Те са хора реалисти и знаеха, че Дебалцево просто е неспасяемо за украинците. От една страна, от друга страна той е ключов възел за руснаците, защото то връзва двете територии, всъщност Донецката и Луганската територия. Една от целите на офанзивата, да кажем, на сепаратистите, така че знаем кой стои за тях, е да се образува едно жизнеспособно образование, да се формира, което да прерасне по-нататък в една самоуправляема територия. В какво ще бъде веденото бъдеще, това е въпрос на развитие по-нататък. За съжаление обаче Порошенко не поиска да направи този компромис в Минск. Вероятно подтикван от американците. И неизбежното се случи. Всъщност Дебалцево опадна и сега това, което можеше да изглежда като компромис за Порошенко в Минск, се превърна в поражение. Но аз смятам, че след като нещата стигнаха до тук, има голям шанс да се успокоят нещата, защото вече се стабилизира фронтовата линия, териториите. Сега вече е по-лесно да се говори за изтегляне на оръжията и за примирие от тук нататък. И близките дни, даже до края на месеца, може би, ще покажат дали наистина нещата ще се развият в този план. Да приемем, че те ще се успокоят, но към какво се върви? Ще се върви ли към цялостно уреждане или по-скоро към замразяване на конфликт? Не, аз мисля, че цялостно уреждане просто е невъзможно при тази ситуация в момента. Нещата очевидно ще върват към замразяване и това всъщност е една логика и един подход, който руснаците следват от много години вече на цялото постсъветско пространство. Това натрупване на замразени конфликти, забележете, сега в Украйна, а преди това в Молдова, в Грузия и на много други места, те не толкова буферни зони, те са конфликтни зони, замразени конфликтни зони, които очевидно са в интерес на руснаците. Така те по своя логика, за която си имат основание, разбира се, държат тези страни, бивши съветски, в шах. Това пречи на тяхното интегриране в Европа и в НАТО, защото НАТО не приема страни, където има конфликти, потенциални, настоящи или потенциални. И аз лично смятам, че това е начин, на който Путин реагира на разширяването на НАТО, след като известно беше нарушено обещанието, което бе дадено в края на Студената война, НАТО не се разширява на изток. Колкото и да говорим сега едно или друго, това обещание беше нарушено. Друг въпрос беше за хубаво или за лошо беше това. Нали? Но Путин е човека, който просто има капацитета и политически, и военен, и дипломатически да формулира цялото това движение, бих казал, аз бих казал една стратегия, като една доктрина Путин, да се предпази от по-нататъчно разширяване. В такъв случай може ли да смятаме, че това, което беше постигнато в Минск или ще бъде постигнато сега на практика е в някаква степен победа на доктрината на Путин? О, да. Безусловно, той постигна това, което искаше в Минск. На този етап това, което той искаше е конфликтът да не бъде тотално разрешен мирно. Това е невъзможно. Нали? Той иска да държи в шах Порошенко, защото е ясно, че Порошенко няма никакви перспективи в
за НАТО и за Европейски съюз, докато това е това положение. Това е което Путин искаш. Само че не успя да го постигне при Янукович. Там вече също роля определено изиграха външни сили, които потикнаха Украйна в тази посока. И Путин се оказа голям играч в това положение. Добре, парадоксално това, че за американците също говори, че са заинтересовани от това да има един тлеещ. Не казвам замразена тлеещ конфликт. Са заинтересовани доколкото това не е в интерес на Европа. Защото една от основните цели на американците беше от една страна отслабването на Русия, от друга страна вдигането на клин между Европа и Русия. И те на определен етап, в определена степен успяха в това нещо. Обаче мисля, че Европа след цяла година на лутания наляво, надясно, насам, натам, почна да осъзнава все пак, в крайна сметка, и своите интереси. И Путин много добре разбира, че по-добре беше да отстъпи за нещо дребно пред европейците, както стана случай в Минск, отколкото пред американците, с които много трудно може да се споразумее, да не кажем никога при сегашната постановка. И в това отношение победата наистина бе дипломатическа за Путин. Сега другия въпрос е, че от тук нататък какво следва е много сложно. Разбира се, това, че замразяването на конфликта е в интерес на Русия, окей, това е ясно, но то също крие рискове, защото има неуправляеми елементи в конфликта. И аз смятам, че това замразяване на този етап е изгодно за двете страни, доколкото всяка смята, че другата, да кажем, ще рухне икономически по-рано от противниковата, от нея, от самата нея. Украйна е на ръба на фалита. Тя всеки момент, се казва, до края на месеца, да кажем, до месец-два може да фалира. Положението е отчаиващо там. Русия, санкциите почват да действат. И аз все повече чувам гласове, така доста реалистични и трезви и на Запад, четем какво пишат и техните медии, че всъщност действително онзи кост, който може да натежи, в случая е икономическия кост. Тоест Русия не може на този етап да бъде победена или накарана да се съобразява с тези правила, които Запада иска, които е наложил така или иначе от край време, по друг начин, освен по икономически път. Чрез санкции, чрез свалянето на руската рубла, петрола, знаем. Днес чета, че ни прогнози, че петрола може да падне до 10-20 долара за барел, което означава пълен крах, кажем за Русия. Да, на времето така се разпадна Съветски съюз. Така се разпадна Съветски съюз, да, в края на 80-те години. И мисля, че дори тези гласове, които чуваме сега в Америка за въоръжаване на Украйна, дори да се постигне нещо такова, американците да успеят да наложат един такъв закон, то ще бъде така малко формално и колкото да се замажат очи. Може би ще дадат нещо на Украйна, обаче то е ясно, че въоръжаването на Украйна и за самите американци е ясно, че това до нищо не води. Защото техните възможности да помагат на украинците там на място изобщо не могат да бъдат равни на това, което руснаците могат да окажат на място. И то се вижда в военно отношение. Така че това само ще води до една ескалация, която това е един от неконтролируемите елементи в случая. Че не се знае една такава ескалация, почне да се подхвана военно, колкото и да се опитва някой да я контролира, дали в един момент няма да вземе да експлодира. Да, благодаря.